Здравейте хора, аз съм Bonnie Games BG и тук сме на Proto BG и това е... Кой беше епизод? Четвърти епизод на оцеляване с Proto BG. Ние зад кадър играхме, намерихме село, ама нищо не сме четвали. Направихме Enchanting Table. Жени някак намери диаманти. 8 искам да ви кажа. И ето тук види, че го направихме много добре. И портал. Портал към мен да няма да влизаме още. Или да влизаме, или да не влизаме. И имаме вече коне. Жани, имам коне ми още тук. Добре. Айде. Айде, ела. Къде? Ама аз нямам стрели как се правиха. Да, с гравел. Аз не мога да слушам нищо. Ми пока. Нещо се бъгнало. Аз ще излеза. Добре, излиза. Сега тук ще взема. Тук ако имам такова гравел, ще бъде добре, ама не. А чакай, имам гравел. Казвам дали се е бъгнало. Ние сега си бяхме... Нещо се е бъгнало. Плани, виж. Я ми служи често. Да. Ето да, антик. Тук е? Откъде? Къде Тук? Да, тук. Има нещо не се е бъгнало. Айде, аз... Чакай. Аз само сега си щупя гравела, защото... за такова. Нещо, не сме много... Не сме съмборени за това, че говоря така. За малко... Ние не сме четвърти. Кадър, за малко да умрем... Жани! Да умре лава. Жани, зад кадър ми беше... Аз бях шипнал и той да сложи блокче, той ме... За малко щях... Добре, че бях шифнал, иначе ако не бях шифнал, щях да отида в лава. Аз познах за малко лавата, качих се по и ми пусна вода. И не умрах. Сега правя такова за стрели. Останали са ми още 3 диаманта. Изкарай и вижте какво си взех от това виенето. Ама как да те видят ти като не гледаш? Ето да. Много и пука на хората. Ама няма да се обличаме, защото си... Аз за чупа гравел да имам. Добре. Може ли да ловим и да рибори? Не бе, отиваме в Енда. Добре, нали знаеш? Няма да умреме. Аде бе, чупя гравел и... Аз щях да ги щупя с такова трилога. Нещо нужно. Не. Блоките не ми трябват. Трябват нищо за Енда, бе. Базикам се. Ти вземи блокчета, ако искаш, защото... Да не падна, защото искам... Защото там има пигмен и всичко. Аз имам такъв лук, където само с една стрела стреля. Въдицата стана така. Плани, искаш ли стрели? Ето. Thank you. Дай! Ама аз не ги взимам. Ти взимаш ли ги? Не, аз имам само една стрела. Не, аз не ги взимам. Спи. Стой, бе. Какво ти я? Така искам да си направя ястрели. Айде. Чакай. Пази се, ето. О, 2 са. Искате? Зомбитето иска. Аре, бързо спиме. Айде. Бъгнал си. Оф, не ми пука, че съм се бъгнала. Сега отиваме в ада. Не, аз няма. Да отиваме, бе. Пак. Ние отиваме в ада. И се бъгне и долу, няма какво да направим.
чакай. Ела, да видим къде е онова село малко. Имам 2 села. Има там един портал, защото си взехме такова и още за портали да направим, защото ако се бърне... Но бехме уминати само да. Абе, къде ми е? Жени, що ми беше взел дърво? Честа. Беше ми взел дърво. Сега трябва да ми върнеш колкото дърво съм взел. Що сега трябва да ти си харча обработенето само? Това е обработено. Не обработено. Аз ще ловя риба, не ми пука. Айде да ходим в фенда. Не ти ходи. Види бука. Женя те убия, ако не отидеш. Аз тръгна. Тук него трябва да остане, само да ти кажа. Никой няма да остава, тръгваме направо. Аз няма да ходя това. Не бе, никой няма да остава, защото по-добре сме двама, отколкото нито един. Плами, къде му това село да го намерим? Да, забравихме на кама, намерихме за така да намерихме такова. Как да го кажем, забравихме. 2 села. Не села, бе. Такова. На скелето такъв спалне. Да. Айде бе, Женя, ела. Аз ти казвам това село. В къде тръгваш ти, бе? Няма някъде отидеш. В лимон на мен. Аз няма, ако ти трябва да те търса. Нема, че къде лае. Нема да хода, да ти казвам. Ще намеря другото село и... Така се изгледахме добре, че ходихме един чуз. Няма се. Аз отивам за ресурси. За малки птици. Да, всъщност аз съм се пледнала едната от тем да... И вземи блокчета. Аз съм взел много. Ако искаш ти ела, ама не, тебе те страх. Жани, като ти си тук, не знаеш какво да направим, нищо. То се едно... Взем си в това диманта на такива, не диманта. Малко неща си вземи. Това са малко. Ако намеря това с спалналите, после ми викаш да дойдеш, ама нема. Аз па нямам и храна. Искаш ли рибки? Ама колко минути? Аз се отивам за такова. Аз съм петопечен. Пилета. Отивам сега в честа ми си да мам. Такова. Ако намеря това да знаеш, да знам, че да дойдеш. Аз знаеш, ще отивам за ента. За какво? За да намеря това с... Като където има спална или на такова. Жани го лови, ама ти... Аз не гледам. Спална или има там в това и като... И там има и честве за това. Казвам, не си бива леко. Защото сега пак отидеш там, не ми пука. Има да те търсиш сами. Сега не искаш да ходим до това, защото... What? Що съм 18 левел?
А, да, нали апгрейтвах. Престани. Какво гледам милата? Пазеки. Тън. Айде бе, Жанина. Казвам ти, не искам. Отивам да намеря селото. Селото ти направи път, ама забравя. Къде? Не знам къде е селото, аз знам къде. Къде? На там не гледам, че едно там е селото. С едно ти... Направих пътя някъде до него. Ето го тук е селото. Някъде на тук, като видиш вода. Ето към Майя. Аз няма да се губя само за тъпото село. Ама за какво искаш да го намериш селото, ми кажи? Защото ако се изгубиш, или аз се изгубя. Ама как да се изгубиш, като ти няма да ходиш? Ето го. Добре, айде, ако искаш да ходим. Чакай. Ще ходиш ли? Не. Значи от тук. Писна ми аз не. Аз искам да ходя. Аз не мога да оставям блокчета. Не мога нищо да правя. Гледа съм тронът. Да. Гледа. Аз не мога да стъпа нищо. Ти отиди, аз ти тук ще се чакам. Не бе, аз да строя блокчета, ако искаш. Ева, към мен, добре, айде. Към Аз не мога нищо да Към правя. Адми. Ева към мен. Стоя! Мари крипа. Искаш ли да го убия? Аз да го убия. О, Дини. О, ти. Аз го убих напред. Има тикви. Добре бе, айде. Аз ти имам. Ева към мен. Добре бе. Стой. Къде ходи? Да си взема храната. Да. Защото аз да хода. Ето тебе те е страда да отидеш. Значи продължава това ти стига. Аз тръгвам. Ти ако искаш ела. За първо се нахрани. Ама ще чакаш. Аз не знам какво да... Аз не мога да правя нищо. Ето, мога да чупа нищо. Къде си? Слагам блокчета. Да чупа. Това не е нормално, брат. Ти ще станеш на миг. Не. Ето цял епизод нищо не направим. Ами да. Ами то след една минута ще трябва да свършим епизода. Стоп. Що така знаеш? Една минута, 14. Ето, там ще видиш един портал. Слагай тук блокчета. Ето му ето, гледай. Служих. Аз служих, бе. Айде, о. Ходи към мен и слагай. Слагаш? Да. Тук ето го портала. Еми, ако искаш аз да строя това моста, ти ме защиташ. Аз ще ти дам блокчета. Какво е това там? Коя? Изглеждаше ми... Каква е една постройка? О, стрела. Айде бъде, че се там. Това май ще бъде за клипа. Днес ще направим още един клип. Абонирайте за мен, лайкнете, напишете няколко коментари и